Здравейте, казвам се Мартин Минчев. Здравейте, казвам се Йордан Попов. Здравейте, аз съм Виктор Попов. Здравейте, казвам се Йордан Радев. Здравейте, аз съм Павел Вълчев. Здравейте, аз съм Николай Зотев. Здравейте, аз съм Борис Георгиев. Здравейте, казвам се Лъчезар Добролевски. Здравейте, аз съм Божидар Жечев. И преди точно 10 години завърших Варненска търговска гимназия в класа на госпожа Галя Душева. И съм завършил Варненска търговска гимназия през 2019 година с класен ръководител Павлин Иванов. Завършил Варненска търговска гимназия Георги Стойков Раковски през 2019 година с класен ръководител Георги Симеонов. Завършил съм Варненска търговска гимназия Георги Стойков Раковски през 2021 година с класен ръководител Христина Тодорова. Завършил съм Варненска търговска гимназия Георги Стойков Раковски през 2023 година с класен ръководител Жасмина Кирова. Завършил съм Варненска търговска гимназия Георги Стойков Раковски през 2024 година с класен ръководител Галбина Йовчева. Съм завършил Варненска търговска гимназия през 2023 с класен ръководител Гергана Георгиева. И съм бил ученик във Варненска търговска гимназия Георги Стойков Раковски. Ученик във Варненска търговска гимназия Георги Стойков Раковски с класен ръководител Петя Колева. Госпожо директор, скъпи учители, вече 121 години Варненска търговска гимназия подготвя своите ученици да бъдат по-добри хора и успешни спортисти. Като част от футболен клуб Краковия и национален състезател на България, аз като част от националния отбор по футбол на България и футболен клуб Черноморе, като състезател на футболен клуб Черноморец Балчик, като част от футболния отбор и като студент по бизнес и икономика на Американския институт Кентъки Уезлиан Коледж, като част от футболен клуб Сандория и младежкия национален отбор до 17 годишна възраст, като част от волейболния отбор на Домотек Реджо Калабрия, честитя празника на моите учители, на всички завършили, настоящи и бъдещи ученици на нашата гимназия. честитя празника на всички учители и всички бъдещи, настоящи и завършили ученици. Искам да честитя празника на моите учители и на всички минали, настоящи и бъдещи ученици. Имах удоволствието да бъда част от един от най-успешните отбори в гимназията, начело с господин Валентин Христов. Сега, като част от националния отбор по хандбал на България, искам да пожелая на всички директори, учители, бивши и настоящи ученици да продължават да издигат името на гимназията и да създават бъдещи професионалисти. Пожелавам на всички завършили, текущи и бъдещи ученици честит празник и помнете, че сте избрали правилната гимназия. Честит празник, Варненска търговска гимназия Георги Стойков Раковски.